И здравейте хора, аз съм Скелетън B. Ние ще играем на Angry Birds. И това е голд епизод. И много ви благодаря, че... че имам 24 абоната. Благодаря, че сте се абонирали. И... Да. Просто не знам да ви се отблагодаря. Затова ще направя 3 голд епизода. И сега единия ще е на Angry Birds. Другият ще е на Wolf Among Us, а другият ще е на Minecraft Creative. Ще направя нещо. И да. Ще направя една сграда и там и тя ще е от злато с златна звезда. Ще видите. Много интересно ще е. Много интересно. Обещавам. И добре, сега да ги заселям. Не, цаках се брутално. Много ги мразя тези реклами. Хора, за тази цел до някъде до април, до края на април, имам цел хора да събера 50 сабскрайбера и много ще ви благодаря ако се абонирате за мен и така клиповете ми ще са на интересни игри, много интересни игри на много интересни игри ще снимам. Надявам се да ви харесат с екшън. На FIFA мисля, че може да снимам, но не съм сигурен. Много други игри. Но сега, нали ви казвам, ще правя голд епизоди на Angry Birds, Wolf Among Us и на Minecraft. Ще построя нещо на Creative. Да. Добре, сега сцената ще трябва да я съборя. Много са гадни тези
крипове, защо ми издат изобщо като аз? Аз няма да играя такива игри. Пък ако искаш, ще да си ги намеря. Извинявам се, хора, този звук какъв беше. Хвала, когато се чуем в клип. Yes, знаех с чего оцеля. Вкара 3 звезди. О, добре да гледаме видео, за да може да взема такива 3 бомби. 3 човечета там, като се мълчат от бърцовете, не знам точно кои са.
Yes. Много съм добър, просто не знам защо. Очаквайте другия клип, хора, някъде към 5 часа, другия някъде към 7, специалните клипове. Ами хора, мисля да спирам този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, също да се абонирате за мен. И виждане ще се видим в следващия клип. И също забравих да ви кажа, да, вие знаете, очаквайте ми другите клипове, някъде към 5 часа ще кача на Wolf Among Us, другия клип ще е на Minecraft Creative, как строя нещо. И довиждане.